Все още спам. Да, Вики, още спам. Маме, ставай, време е за разходка. Приятели, знаете ли тази, която ме е джойнала? Сега пък иска да ме приеме за приятел. Но аз сега играя. Отказваме я. Много е нахална. Това е на Вики коритото. Не гледай. Отиваме на разходка. Аз съм тук и пазя. Не се крием, приятели. Ние се крием. Защото чакаме мамика да ни роди. След 2 дни ще ни роди. Вау, как се качих! Вау, как се качих! Приятели, това беше много яко. Магазин! И това е яко. Магазин! И това е яко. Приятели, нали ви казах, миналия път бяхме с Милено. Сега познайте кой свят ще бъда. 3, 2, 1. Късметли на печелившите, защото е... Чакайте, че мога да го натисна. Бяло! Честито на печелившите. Бяло. Като аз си почивам на джакузито. Джакузито. Вики, я го кажи. Джакузито. Да, джакузито. Те дойдоха. Мама. Приятелите те видяха. Приятели, иска да се качим на чадъра. Гледайте сега. Извинете, на покрива да се качим. Взимаме стълба. Ще ти покажем как да се качим на покрива. Мия, как се качим? Първо, ние тук се опитваме да се качим на покрива, а до тогава ще ни видите. О, Вики е познала ли баба джакузи? Не бе, Вики, не. Ние тук се приятели, качихме се на покрива. Да. Ние сме луди деца. Вижте комина ни. Да, това някакво минути. Айде, ще се удушиме. Да се тръгнем от тук. Тук ме режи на скара. Поне се качихме и лайковете да ни поздравят, защото ние се качихме да ни поздравят. Нали, Вики? Да. Аз тук ще почиста. Аз имам жечиста. Вики, не можеш да говориш на 2 години, ще поговориш. И сега те отиват да те учат да говориш. Не, аз мога да говоря. Ама някои неща не всички. Аз кога стана на 2 годинки ще съм експерт по говорене. Да. И няма да спра да говоря. Ние сме много луди. Знаеш ли що? Що? Защото чистим, аз сме деца. Децата, нали, не трябва да чисти. Обратното е. Майките не трябва да чувстват. Не, по-скоро бебето се не трябва да чисти. Аз съм бебе. Тук По-добре да ме разделувам. Аз нямам търпение да участвам и аз. Сега ще покажа една тайна. Тук. Добре, отиваме в...
Отиваме в църквата. След 3, 2, 1 ще сме в църквата. Пау! Вече сме в Гърцията. Църквата. Мила, айде да тръгваме към църквата. Тук сме. И тук, как да ви го покажам. Има един човек. Той е направил Брохевенса. Но е умрял. Да. Защо? Защо? Защото е стара. Защо? Харе към следващото място на тайните. След 3, 2, 1 ще сме там. Следващата дестинация е в басейна. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Време е вкъщи да отидем, защото Има време за едно вечеря. тайно. Тихо, Вики. Има едно тайно тунелче. И стигаме до тук. Това е много яко. Следващата дестинация е ето тук, на същото място. Мила, ела за вечеря. Как да се измъкнеш? Едно скривалище. Ето тук. И вижте къде сме се озовали. Тук сме се озовали на училището. Но споко ще се върна при мама и тата. Маме, ето ти поканки. 3, 2, 1 сме при мама и тати. Ето, постоянно някой пилка. Аз нямам търпение вторник да се рода. Нямам търпение. Утре понеделник. Трябва да изтърпя още малко. Така. Ще ядем и ще спим. И след 3, когато преброя до 3, ще стане ден. След 3, 2, 1. Пау, вече е ден. И е понеделник. И аз готов ми е аутфита. Вау, Вики, откъде намери? Много сладичка, виж. Влизам тук и някъде тук я намери. Ето я. Това е много сладичко. Пишете в коментарите дали роклята на Вики е сладичка. Пишете аутфита ми дали е сладик, защото сложих и ръкавица плюс. Когато се раждам, те ръкавици ще бъдат с мен. Всеки ден една и съща фраза се случва. Може един ден да играем на PlayStation. Защото като гледам май ви е малък екрана. Малък ви е, знам. Като играем на телефона, така ще е. Аз нямам крака. Ето ми ги краката. И вижте, плюс яките ми чехли. Чакай. Да, много са белички. Много е кют. Внимавайте, ако ще напишете в коментарите. Мила, отиваме на разходка. Книгата ми. И отново ние стоим на пост. Забиваме я. Приятели, забива малко. Yes! Мама не е на работа. Само тати е на работа и тати работи като лекар. Пак се качихме, приятели. Време е да знаете в коментарите. Имате 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Кой избрах? Кой избрах? Червени избрах. Браво на печелившите.
Те ще видят дали съм добре. Защо? На всеки случай. Гнюш. Така. Приятели, искате ли да правим нещо хубаво? Сега ще ви покажа. Мама отива да ми купи сладолед. Гледайте сега внимателно. Моля, не мога да се включа. Така, натисна това бутонче. Пишем. Мия. И Вики. Вау! Мия и Вики. Розово. Да. Розово. Ще ги напиша пак, защото ще ви покажа на тайна. Добре, окей. Отивам при емотикончетата. Търсим едно емотиконче, сега ще видите. Намерих бъбълти и още едно нещо ще намеря. И сърце. Не можах да намеря друго. Но гледайте, нека се отдалечим. Толкова. Бъбълти и сърце. А къде е бъбълтито? Не знам. Я дай пак. Това е бъбълти. Няма нищо, това е бъбълти. Опитах се, но е бъбълти. Приятели, 1 часа е. Това не знам колко време го правих. Но Вики даже вече се е върнала от сладоледа. Доволна. Така, сега ще видите на Вики аутфита. Защо тя е... Сега отивате да я видите аутфита. И обувките. Ние сме мачинг. Мачинг. С обувките. Време е за вечеря. В 4 часа. Да. И вие без това си лягате в 5. Аз ям това. Виж кой ям. Те ми го дадоха. И сега го пробва. Браво, момичето ми. Вики, тук защо има толкова много столове? За всеки случай. Ето ти Какво сладолед. Вики, не махни ги. Мия, когато ти се родиш, ще станем 4, баба и дядо ще идват на гости. Ма те още ме няма. Да, ама по принцип има във всяка една къща по 6 столчета на ден. 1, 2, 3, 4, Ако дойде гости, 5, къде ще го 6. настаним? Да. Добре, ма. Ние ще си лягаме, приятели. Когато е ден, ще ви снимам. Защото ще е вторник. А само да ви кажа, че ако ви е трудно да гледате на телевизор, може да гледате на телефона. Там е по-добре. Даже доста. Много по-добре. Гледате го с едно, гледате някакъв шорт. Така го гледате някакъв шорт, гледате се едно, натискате го и то се едно гледате шорт. И става хубаво. Да. Така че гледайте, защото аз вторник и ще се раждам. Най-накрая. Аз тук обикалям като в къщата, като на нормалница и не знам кога мама ще извика. Хайде. Отиваме да раждам.
Много бързи бяхме. Настя, защо постоянно се отваря лампата? Аз ще ходя на картина вече. Най-накрая и аз участвам. Я сърдим, и аз ще кажеш. Така, Милата ще ми ходи на градина вече. Това направих. Беги, аз малко махни тази количка. Мия не мога. Да. Нашето момиче вече ще ходи на градина. Както виждате, Вики е на 2 години. Еде, Милата ми трябва да отива на градина. Ще се облека. Ще бъда афидиозна. Здрасти! Здравей. Как се казваш? Вики. Как е фамилията? Виктория Руменова Петкова. Добре. Може да ходим на градина? Да, може. И те ме разхождат до твоята градина. Не да поправя. Туалет ми правиш. Деца, елате да ядете. Миличко, докарах я.
Това сестра ли ти е? Да, тя ще дойде за 2 години. Миличка, не е така? Ние отиваме на басейна. Добре. Мамо, кога ще ме вземеш? В 4. Да. Уи! Уи! Ти си първи месец. Нали? Да. Който си се наял да отиде до туалетна и готово. Вау! Някакво гледаш. Виж. Рутинетка. Дъще, може ли да я гледаш, защото мама трябва да ти е на работа. Питай госпожата, аз не мога да още да гледам, аз съм на 2 годинки. Да, може да остане, но под нейн поглед. Благодаря ви, госпожо, че имам много работа. И шефа ми каза да отида бързо. Добре. Деца, отивайте навънка. Седни при госпожата, аз ще играя децата. Добре, само че внимавай да не потънеш. Иначе мама ще се кара на мен после. Няма. Не падна. Тръвей! Тук, тук, тук. Сега отиваме горе. Не може да се гои. На парзаката! На юката де. Приятели, намерихме майка. Тя е много яка майка. Сега ще се включа в играта на Приятели, оказа се, че има апдейт. на Among Us. Да. Време е за обяд. О, здравей! На теб ще ти дам много сладичко нещо. Така, деца, лягайте си. Ела да ягаш. Хайде. Така, приятели, това е нашата майка. Приемаме я. Ня. Така, 4 часа. Мама и сега ще дойде.
И ние до тогава си играеме. О, сестра ми. Аз се забрах, че тук. Ела тук. Защо така си скачвам бавно? О, не знам, Вики. Това още не го знам. Що се скачаш бавно? Юху! Хайде да рисуваме. Ела, седни тук. О, мама! Тук! Аз не мога да хода. Мия е бебе, не може да ходи на 1 месец. Ти вчера я роди. Чакай, момичета ще разпи. Мия, влезни в колата. Добре. Мама, имаме. Да, но мама отиде някъде, затова още на ниво никъде. О, мама има много Мамо, Али, имаш много хубава коса. Да. Благодаря. Само да кажа, приятели, ние сме звънали на една приятелка. Да, и тя няма майка. В играта. Това ни е къщата. Стой, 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 стой. Тук ни е къщата. Стой, стой, стой. Това се отваря? Да. Вики, не знаех. Айде. Чакай, влизайте, влизайте. Чакай. Ота майката те е сложила. Така, какво ще яде? Али, Мия не може да говори. Ти ще я кърмиш. Аз искам сладолет и сандвич. Сладолетчето. Ами. Накрая сладоледът. Да. Да. А искате бургер? Не. Мия, един месец ще й дам мляко. Много вкусно мляко. Мия, ще ти дам едно цяла бутилка мляко, така че скоро. Имам един проблем. Не мога да дам на Мия млякото, ако не стане. Даде ми го. Майка, какво ще яде и тя не знае. Утре искате ли на Макдоналдс? Да. Но Мия ще яде пак. Но Мия ще яде пак мляко. Мия утре ще става 2 месец. А аз ще ставам... Пак ще съм си на 2 години. И утре, да, в принцип, ще ги взема на обяд. Защо? Мамо. Защо? Ще ходим на почивка. Уау. Мамо, спи ми се. Добре, хайде да ходим. Чакай, къде сте? О! Ето тук ти е кощарката.
Не знаем. Да. Трябва да ставаме. Да. Мамо, ставам за градина. Ела. Ние дете малко на 1 месец как има ногти. Айде да ходим. Чакай да се облека. Али, прави се, че ме обличаш. Чакай, я да се облека. А? Да ми обличай си панталонките. Ще бъде само с това. Чакай да оправя и сестра ти. Готова съм. Айде. Али, трябва да вземеш Мия, защото тя е новородено. Новородено бе. Къде е Мия? Мия. Тя Колата съм. И е. Отиваме на полет. Айде деца. Ами аз? Ела, Вики. Тук съм. Наме от тука. После отиваме тука. Чакай, Вики. Айде. Че закъсняваме на полета бързо. Ние ти трябва да влезеш. Добре. Айде, елате тук на специалното. Айде вие седнете тук с сестра ти. Аз съм тук. Ето ви детско. Пуснах ви детско. Гледайте. Трябва да пътуваме 3 часа, деца. По-скоро 4. Така, приятели, ще ви... Така, приятели, ще ви покажа, когато стигнем. Пристигнахме. Чакай, още не съм се облякла. Чакай да нося сестра ти шо. Чакай. Али, да се облека. Вау. Мия, ние сме с еднакви дрехи. Айде, близначки, точно сте. И те обувки, не. И те обувки. Бързо, че има турбуленция! Малката ти сестричка! Айде, ходим. Пак трябва. Мал. Взимайте куфарите. Айде. Мия ще трябва да направи хотел. Аз мога да направя. Деца, да качвайте се. Взех кола на наем. Чакай. Вики, ти си отпред. Да знам. Хотела! Басейн! На кой етаж сме? Да, има джакузи. Баня и легло. Вау! Много е розово. Деца, майка ви ще спи на дивана, вие на голямото. Даже сестра ти направи лекло през целия полет. Спинка ли сте? Да. Айде. И мен, мамо, ми се спи. Айде, лягайте. Кака. Деца,
деца, искате ли утре да отидем пък при Леля? Да. Добре, идем на басейн, деца. Кака. Давай, трябва да ходим на басейн. Да. Ще бъде по баншки. Добре, дъжд, деца. Искам навън. То вали. Не вали. Мамо, виж, не вали. Имам чедърче. Да. О, забравих да се спрати отново. Ела. Чакай, обличам се. Ама ние какво като вали, ние ще бъдем на басейн. Добре, ела си обличай банките. Аз не си обличам бански. Не си ми купила. Пира. Спри да валиш, моля ти се, моля спри да валиш. Готова съм. Хайде, мами. Аз защо не мога да плувам? Спря да вали. Айде на слежонките. Мамо, искам, може да плувам. Да, плувай, айде скачай. 1, 2, 3. Мамо, изморих се. Ще бъда тук при теб. Не, маме, къде? Спи ли ти се? Не. Искаш басейна ли? Да. Ето, само се правим по друг начин. Законче. Само, искаш ли на врата ми? Окей. Чакай, стой. Мамо, и аз искам. И... Искаш ли след сестрачкото да спи да... Да. Искаш ли да спинкаме? Ма то може май Да. и двете да ни носиш. Я пробвай. Не става. Аз мога да нося теб. Сетих си, имам идея. Аз нося Мия, а ти носиш мен. О, да! Нещо не мога да натисна Мия. Я чакай. Натиснах я. Айде сега ти ме натисни. Не, мамо, не искам. Утре. Кака. Винаги ще ви взимам на обяд да ядете и после ви връщам на детска. Искате ли? Не. На градина искам винаги да не взимаш на обяд без да не връщаш. Добре. Ах, мамо, аз искам да си приберем вкъщи. Оф. Хора, аз сега ще се... Това беше всичко от нас. Приятели, чао! Ще се видим другия път. Ще знаете вече на кого ще играем, нали Мия? Да. Ще играем пак на Roblox, но ще играем и пак Brookhaven, но този път Ще бъдем различни неща. вижте, някой ме покана за приятел. Еде. Сигурна съм, че е Али. Ето я. Това е Brookhaven. Да, сме ще джойна. Ние две. Така съм те кръстила. Аз ще съм дете. И ти ще си дете на невидимата ни майка. И на невидимия ни баща. По-скоро аз още няма да бъда родена.
Аз ще бъда на една годинка. Миналия път, когато играхме, бяхме с Бански. О, да, наистина. Трябва да се облечем. Ние нали сме деца, защо имаме ногти? О, не знам. Аз ще бъда на една годинка. Трябва да обличаме някакви такива бебешки ръпли. Да. Вики вече се е направила малка. Да. Много съм сладка. Ето я Вики. Да, много съм малка. Вики. Мисля, че още не си родена. Да. Бъди там, където е бебето. Ако можеш да седнеш. Не може. Добре, тогава ще го махна, за да може ти да седни бебето. Ама това си тя също не съм родена. Да. Абе, хайде. Там. Опа. Така, това сме ние. Аз като не съм родена, мога да ви покажа къщата. Почваме от тук. Това е скаран. Може да готви. Имаме игрище да играем тук бебетата. И това е отвънка. Сега Вики отключи ме. Какво значи интересни неща? Имай предвид това, Мама! Оф. Вики, казах ти да ме отключиш. Отключихте? Така, тук е вратата. Това е кошарата. И пак има проснокачка приятели. Аз кога стана на 2 години, няма да съм бебе, което спи в кошара. А сега съм на 1 година и все още спа в кошара. Това е кухнята. И да знаете, тук е нашата мъничка кола. Това са стълбите. И това е стаята на мама и тати. Тук може би аз ще спа скоро. Да, но Това е банята. Нека че към следващата стая. Аз само ви покажа тук. Е облеклото и тук е сейфа. Миям. Тук, ето тук, където съм аз сега, в момента има 2 легла за гости. Това е 2 легла за гости. И е много яко. Много яко. Айде към следващата. Ето, това е банята. И Вики каза, че тук ще ни бъде стаята, когато порастем. Тама, приятели, нашето любимо джакузи. Нашето любимо джакузи. И имаме тераска. Когато порастем, тук ще спим. Айде сега да чакаме ние да се родим. Аз също съм на 1 годинка. Мама! Снимам шоуто на Вики. Мила, лягай си. Аз също спа като бебетата. Стана на 2 години, няма да спи като бебетата. Просто го спрях. Когато стане ден, отново ще ви снимам. Мама! Добре, ела да ядеш, Мила. Вики, ти защо ме прия за приятел? Защото скоро ще бъдеш в семейството ни. Еми тогава ще ме приемете за приятел. Сега ме откажи за приятел. Не. Добре. Мама.
А когато ние спахме, имаше един човек през прозореца. И го изгоних. Да, Вики го изгони. Вики, облечи се. Ще видим аутфита. След 3, 2, 1 ще видим на Вики аутфита. Това е на Вики аутфита. Обувки. Добре, хайде. Да ядеш. Вики, кога ще има купон? Днеска е неделя. Има ли? Отиваме да видим. Мама води сега на разходка. Аз ще тук. Вики току-що ми каза, че няма купон. А утре има ли? Не, защото трябва понеделник. Чак във вторник. Чак във вторник. Да, бе. Добре, ще оцелем, приятели. Докато тези хора... Вики, я включи. Супер. Ето, приятели, любимото ви джакузи. То път, кой избираме зелено? Мама, Пишете в коментарите другия път какво ще избера. Ние тук ще се къпем и ще се срещнем, когато си изсуша косата. Къпя се. мама ме къпе. Вики, кой постоянно гониш? Аз на никой не гоня. Само един човек изгони, като ми беше. Ми постоянно чувам, това ми е третия път, който чувам да изгониш някой. Ама аз чувам други хора да гонят. Може би аз така. Сега ще снимам на Вики аутфита и чакайте. След 3, 2, 1 на Вики аутфита ще се появи. И това е на Вики аутфита, казах ви. Моите магии стават. Това е нашия трио разкош хедквартър в Малта. Чудите се, защо не си мием зъбите, защото ние още нямаме зъби. Да, аз имам едно-две зъбчета. Аз още нямам зъби. Навродена съм. Не си родена. Мама! Телевизия. Вижте любимата ми телевизия. Вики, моля ти се, не я махай. Не я махай. Не го махай. Ако искаш да не гледаш повече, просто не го махай. Оставя го така. Много е яко. Ако и на вас ви харесва, напишете в коментарите. Ако някой не изпълни, аз ще видя. Ще видя и ще дойда при вас. Ще дойда. Приятели, някой ме е джойнал. Така. Вики спи. Е 10 часа. Бебетата спят, когато си искат, мила. Ма ти на обяд първо ще спиш. Не си пусна да спа. Добре.